Тихомир Иванов, който стана най-успешно представилия се българин в олимпийски финал в скока на височина при мъжете, след като се нареди 10-ти в Рио-де-Жанейро, се прибрава в България. На летището той беше посрещнат от семейството си и от фенове с питка. До момента най-доброто класиране на роден състезател беше на националния рекордьор Георги Дъков, който има 14-то място от игрите в Барселона през 1992 година. 22-годишният Иванов, за когото това беше дебют на Олимпийски игри, за втори път в Бразилия изравни личния си рекорд от 2.29. След това летвата беше качена на 2.33, където Иванов не стигна до успех в нито един от трите си опита.